Аре, братле, едно в едно по дърво Цеци и Боби. Кой пръв падне ли, педерас? Идеята е тук да... И да падне някой, да фък. Аре! Гоше е съдята, нали, братле? Охо, педерас! Охо, Слави Трифонов! Охо, браво, браво! Аз са Боби Гош. Вау! Браво, бе, тарикат! Аре, аре! До степ! О, това ти отива! Това ти отива! Това ти вади Гоша и който... Аре, Георги! Дай ме чувати! Аре, аз държам! Дай на бол! Кой? Моето бух си много пиле. Финал ли ще правиш? Да, финал. Чай сега, бързо тръгваме. Старт, йоу, скуил, драп ит хард. И сега... Сега си Гоша за трето място. За трето място. Да. Значи момчета искам чиста игра. Чиста игра. Бля, копират за Скрилекс, бъд. Чиста игра. Sour says, chillin' in Kyoto Ram with my man Skrillex. Мале. Ей, два от са педера си, нема. Наново, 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 наново. Наново, наново. Наново е, наново е, наново е. Чай, наново е, наново. Няма. Ачо звани да го е. Ачо! Мамицата ти. Спри го просто.